Презентацията на първия руски хуманоиден робот Idol предизвика бурни реакции в социалните мрежи, след като машината направи няколко несигурни крачки на сцената и се строполи пред очите на публиката. Видео от събитието бързо обиколи интернет, а потребителите не пропуснаха да се пошегуват, че роботът вероятно е бил пиян или че руските роботи вървят по стъпките на създателите си. Според официалните данни, Idol е разработен от руски инженери като прототип за обслужващ робот, способен да се движи, разпознава лица и общува с хората. Въпреки това, дебютът му не премина гладко, а падането му засенчи техническите характеристики, които разработчиците се опитаха да демонстрират. В контраст, мнозина припомниха презентацията на робота Аптамас на Илон Мъсък, който вече може уверено да ходи, да носи предмети и дори да изпълнява сложни движения с ръцете си. Сравненията между двата робота заляха социалните мрежи, като потребителите отбелязаха, че докато един пада, друг вече танцува. И макар представянето на Idol да се превърна в обект на хумор, то показа и амбицията на руската технологична сцена да навакса в глобалната надпревара по създаване на автономни хуманоидни системи. За още новини, последвайте стадото.com.